Нема. Хайде, Нико! Хайде, Нико! Къде е Лазара? Къде е Лазара, Нико? Мяу, мялкай му, мялкай му. Къде е Лазара, Нико? Хайде, тичай. Така движи го по-точно. Тичай да го гониш, Лазарчето. Тичай, тичай, тичай. Тичай, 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 тичай. Там под леглото е убежището, от което се дебне. Да. Пашица. Нико! Нико! Пиш, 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 пиш. Да, така е, Нико. Мърк. Хайде, Нико. Стига толкова игра. Пиш, пиш, пиш. Хайде да си. Така да си погалкаме малко. Ще те хвана, ти казвам. Пиш, пиш, пиш. Ела да тъгалкам. Ела, миличък. Ела, душица. О, колко си злата. О, миличък. Пишу, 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 пишу. Нико! Нико! Ела, миличък. Ела, Нико. Пишу, пишу, пишу. Ела, Нико. Ела, миличък. Ела. О, така, така. Ела. Погалкай се. О, мър. Да, миличък. О, мъртю. Тук ли да те погалка? Оп. Да, миличък. Ей, Сладур. Сладур, малък. Сладурко. Много силно мърка. Душица малка. Я дай му цуна. О, бебе сладко. Здравейте! Аз съм Нико и си търся дом. Обещавам много да мъркам и много да се гуськам. И да ви е много забавно с мен. Опа, тая камера може ли да я опитам на вкус?